Здравейте хора, аз съм Гого и в това видео ще ви представя две игри подобни на Майнкрафт. Сега ще ви ги покажа. Ето виждате, първата е Мегакрафт, втората е Survivalcraft, но не е истинската Survivalcraft, а просто Pixelcraft или не знам и аз. Така, ще започнем с Мегакрафт. Така, там малко бавно ме зарежда. Така, ето виждате, това е като минус на Майнкрафт. Ето виждате, има синглплеер, това майче е за сървъри. Опа. Вау, тук има някакви сървъри. Добре, после ще ви разгледам. Да, ето виждате, това е за сървъри, синглплеер, тук са городите, гейм, ето виждате си. Така, също така и това ще бъде settings, да, ето виждате, controls, ето така. И синглплеер, аз имаме тук и много родове, но ще създам нов начин. Това тук да направите име. Така. Сит няма. Значи сега ще ви обясня как Challenging, т.е. Survivor, Crew, не знам, Creative, да, знаете си го. Да, и сега цъкаме на Creative, натискаме Play и започваме. И да. Малко ми лагва. Добре. Спрям. Така. И да. Ето виждате, това е направо Майнкрафт. И да ви покажа мобовете. Значи виждате, това са крави и селянин. Така, селянин напази тия крави, ако примерно направим така, защото ще направите. Добре, сега да се махнем. Значи, ето виждате, това е за летение, това е за клякане. Това е пътна късите. Това съм мусорен. Съм, че ги няма гъдите отгоре. Да. И да. Пишете в коментарите дали искате да правя поредици на тази игра и на другата. Да. И добре, пристигнахме на спокойно хубаво островче. Да. Виждате, това е първия пейдж. Значи, ето виждате Dirt. Погледнете тези айтеми. Ето. Това са дрехи и брони. Те са малко добавка. Кролбол. Това беше. Ето виждате, това смени. Като ни убият, изглеждаме ето така, но в момента сме ето така. Така. И да. Това беше за играта. За тази игра. Да, мога и да ви покажа едно нещо. За трап. Но някой друг е тук. Опа. В един мой причан беше. Така. И да. Айде. Към следващата игра. Само да му отговоря такова.
Да, това не трябваше да го правя. По време на клипа да пиша снимам. Ама нищо. Така, това е втората Pixelcraft, което е малко, не знам, за мен е малко бъгава. Така, ще създадем един нов. И го мислим така. Отворя. Трябваше някакъв самолет, но нищо. Уф, точно ми проваля клипа. Тъй сега ще го... Да, това... Ето виждате... Ето има спринт. Спринт да бягате. Хит да удрате. Open. Примерно имате нещо поставено. Виждате, не искаме open. Това е чест. Eat. Имате и то хляб. Натискате Eat. Ето I. Да, ето виждате. Reload. Това е за пистолет и Jump. И нека да ви покажа айтемите. Значи това са weapon. Такива неща. Добре, ето виждате. Cookie. Fire Camp. Пистол. Чук. Какво е? Метал. Това е сигурно пушка, не знам. Аз не мога сега да ви ги превеждам, защото е трудно. Ето виждате, има и факла. Това пак не е факла, бе, какви глупости говоря. Добре. И да. Добре. Това е. Добре, стреляме. И да. Това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Гого. И да, игрите можете да си ги инсталирате от Aptoide. Да. И надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за мен, дайте положителен лайк. И пишете в коментарите дали искате да правя поредици на някой от тези две игри. И до скоро!